Левски срещу Славия. Здравейте, приятели! Поредното издание на столично дерби в рамките на около месец. Защо казвам това? Защото Славия и Левски, ако си спомнят, играха на 12 октомври, за да бъда точен. Да, 2-1 за Славия в един отложен матч от по-рано през сезона. След този матч на Овча купел имаше счупени седалки, Венци Стефанов отново бе в вихъра си и говореше какво ли не. Но тогава Славия постави началото на неприятната серия на Левски. От този матч до сега сините са 6 поредни двубоя без победа. Въпросната загуба от Славия и 5 поредни хикса. В тези матчове Левски изпитва огромен проблем с вкарването на голове. Вкара само 4 гола. Този на Славия, още един гол, мисля, и след това двата гола на Спартак Варна миналия уикенд на коритото в морската столица. Но въпреки тези два гола Левски отново не спечели и завърши 2-2. Този път съм абсолютно категоричен, твърде единица за Левски на Герена.